Здравейте, хора! Добре дошли в епизод номер 3. 3 като оценката ми по математика. Днес сме на една портретна сесия на приятелска двойка. Днешния епизод ще сравним старото срещу новото. Днес ще снимаме с X-T2 и с X-H2S. Като другата ни цел е да сравним два обектива, а именно новия 33 мм, както и стария 56 мм. Също така ще се опитаме да направим едно сравнение между кадри, направени на Natural Light и със светкавица. Познайте кой ще държи бокса, тъй като сме с off камера флаш. Не и Мартин. Напка му. Включвам се с този прекрасен voice-over, докато гледаме тези бюро кадри. Тук е момента да ви обясня как изпратих 50-щицата на ремонт преди известно време, но понеже в сервиза не успяха да я направят и ми я върнаха децентрирана, т.е. с разместени елементи и фокусна равнина вътре. И това се отразява доста тежко на кадрите, които правим с този обектив. Както може би сте видели, ви предстои да видите доста големи имперфекции в краищата на кадрите, но това предава някакъв особен чар на кадрите, така че насладете се на останалите кадри от клипа.
И така, снимашния ден за днес приключи. Ще видим какви батаци е сътворил мистер Мавродиев. Извинявай, ти прави видеото този път. Ще видите какви батаци аз съм сътворил. Всъщност вече сте видели. Аз съм сигурен, че моите кадри всичко е 6. Надявам се да са ви харесали. Пишете отдолу в коментарите кое ви е харесал. XT1, XT2. Старо, ново, 33, 56. Без светкавица, с светкавица. Какво друго сравнявахме? Не знам. Like, follow and Аз срещу него. subscribe. Айде си ходим, че стана бахър. Чао!